Борджиите, документална биография от Александър Дюма Баща, представя цялата история на прочутия род, оставил кървава следа в световната история. В тази книга Дюма е изследовател, който е събрал и систематизирал исторически факти, за да добием реална представя за личности като папа Александър VI и децата му Чезаре и Лукреция Борджия. Родриго Борджия е следващият папа Александър VI. Децата му са обречени да следват неговата воля до смърт. Една испанска фамилия превзема Ватикана през Ренесанса и подчинява християнството и вярата на богатството и властта. Най-големият – Джовани Борджия, горделив и мързелив, безкрупулен сексуален хищник. По-младият е Чезаре, раздвоен между вярата и насилието. Сестра им Лукреция Борджия добре познава и използва силата на женската сексуалност. Най-малкият Джофре е невинното дете, родено в скандална фамилия, заобиколена от политически и религиозни врагове. Ще успее ли Родриго Борджия със своята силна вяра да устои на изкушенията на плата и да укрепи династията? И за финал ще завърша с цитат от книгата «Борджиите. Документална биография» от Александър Дюма. Рим е град на изборите, защото от основаването му, тъчак до днес, там постоянно се избират крале, консули, трибуни, императори и папи. Издигането на новия папа на папския престол на практика е от много важно значение за всички, защото като се започне от Свети Петър и се стигне до Григорий XVI, управлението на всеки глава на Римокатолическата църква трае средно по 8 години, които в зависимост от характера на избрания са или период на спокойствие, или на безредици, на справедливост, или на рушвет, на мир, или на война.